Здравейте, хора! Още една скочка. Това е Лиси. Лиса. Момиченце. Ще изкарам нея. Айди, Малинка. Нея се поразходим. Така. Блокчетата. Всеки път им се радвам, като минавам от тук. Така. Качувалите. В предното видео с Таша ви показах тези двете. Айде да ходим, миличка. Така. Идем една сходка. Поразтъпчим. Айде ли искам. Кученце. Лиска, между другите, тя е доста трагична история. Тя е от Асеновград град. Ние сме от Пловдив, това е наблизо. Значи една жена, която и тя така обича животните, най-редовно спасява. Имат доста котки, кучета, всичко имат. И сигнала беше за Лиса, нали, че е босната, вероятно с чупен гръбнак, защото са влачи, не може да ходи. Ние отидахме по описанието, нали, от сигнала, сигнал от интернет. Отидахме с нейната кола. Това беше пак преди 2-3 години. Отидахме там, намерихме я. Наистина се влачеше. Имаше рани и кръв по задните кръчета. Обаче ситуацията се оказа съвсем друга. Скарахме я в клиниката. И аз там викам доктор, сега ще трябва да направим рентген. Нали? И това обаче чак като я прегледа, нали? И кръвната картина като видя, и се оказва съвсем друга история. Изобщо не беше прегазана от кола, което е хубаво, защото куче с чупен гръбнак. Нали? Да му спаси живота, то това не е живот. Така че много добре стана, че не беше това. Оказва се, че кърлежите са и причинили проблема. Едно заболяване е ерлихиоза. Се нарича. То от кърлежите се причиня. И бута много кръвните показатели, тромбоцитите. Свежда почти до нулата. При нея бяха много близо до нулата. Абе, беше да умира вече. Значи, то ме е стигнало до положение да се влачи. Представете си за какво става дума. Какъв стадий на болестта е. Да не може да върви, да се влачи толкова, да е изнемощяла, отпадна. И веднага там доксициклин и едни други там препарати. Хранил съм я в устичката. В Пловдив си гледах в апартамента. Докато така се съвземи, нали, беше на кантар, дали изобщо оживей. Съм ми давал, нали, специални там витамини, водил съм всеки ден на клиника. Системи, работи. Всичко, което доктора предписа и въобще, което може да се направи. Аз винаги се старая да правя най-доброто, без да средства да жаля нещо там, нали, по-ефтино. Няма по-ефтино. Винаги казвам, искам най-хубавото, без значение колко пари. Може да съм много зле, в такива случаи назаем взимам, ако трябва. Постове правя, ако трябва по 5 на ден ще правя. Което трябва. За да дам максимален шанс. Тя беше, както казах, на ръба. Хайванката. И се оправи. Тръгнаха нагоре показателите и се оправи дъжичката. Един месец доксициклин. Ако не се лъжа. Прави си са. И сега бомба.